народно читалище Прокуда 1926, квартал Град Търговище. Само ще поръчам да после се извинявай. Следващата? Грамота за народно читалище Развитие 1926, село Старо. Грамота за народно читалище Съгласие 1902 година, село Дългач. Поръчката е Дългач, някой с своята малка група, ако е тук в залата, моля да излезе. Колеги, моля ви, ако е долу. Дай ми на мен грамотата, благодаря. Следващата грамота е за... Следващата грамота е за народно читалище Будител 1927, село Баячев. Грамота за народно читалище Развитие 1904 година, квартал Бъбел Търговище. Грамота за народно читалище Развитие 1906 година, село Буховци. Може ли, колежки, къде сте с групата? Заповядайте. Вие сте номинирани в категория организирани и провеждане на годишни празници за бала на цветята. Госпожо, искате ли да кажете нещо преди да разберем кой е победителят тази? Разбира се, уважаеми доктор Мирев, уважаеми гости, уважаеми дами и господа зрители, скъпи читалищни дейци! Особено ми е приятно да присъствам тази вечер на това невероятно тържество, което Община Търговище е организирало за читалищните ръководства и за читалищните дейци. Най-искрено искам да поздравя всички, които полагат такива неумоверни усилия, за да запазят нашия бит, етнос, култура. Поклон пред вашия труд и пред вашите усилия, които полагате в тези тежки времена. Моите поздравления! Сега да видим и кой е носител на наградата. Дали са? Да видим. Наградите са две. Изненада. Ще ги зачета така, както съм ги отворила, без да имам предпочитание към определено читалище. Годишна награда 2013 година, организирани и провеждани на годишни празници. Народно читалище Развитие 1906 година, село Буховци. И другата годишна награда за 2013 година в категория организирани и провеждани на годишни празници, това е за Народно читалище Съгласие 1902 година, село Дългач.